Започваме. Здравейте, хора! Аз съм Александър. Добре, сега. Да видим къде ще спомням. Добре. Снежна тайга. Тук дървета виждаме. Добре, сега ще ви заведа в светът на Недъра, т.е. при Гаст, където живеем. Нали знаете кой е Гаст? Ако не знаете, не е нужно да го казвам, защото най-вероятно ще знаете. Така че, започваме да направим този портал. Окей. Малко голямо широко направихме, малко разпоред. Така. Добре, продължаваме. Палим го. Хоп. Айде, влизаме. Какви си кулове тук? Да, аз че ги помислих за нещо друго, че е страх по-малки. Да, така. Тук е малко скучно. Така, продължаваме, но... тук има спална цвят. Тук, така, лава. Добре. Така, продължаваме. Тук пак лава, какво лава? Его е Гаст. Че малко ме изплаши този. Така че е малко крипи. Добре. Какъв това е Ендърмен тук? Да, тук. Да видим какво имаме в инвентара да гледаме. Давайте. Добре, вземем така тиква, не знам за какво ми е. Добре, ще се опитам да направя един човек със светеща тиква. Че сапъл направя полето да не се опари. Не, той ще се опари пак, но пак. Така или че го започнахме, така че... не се получи. Нормален се получи. Така или че той умря. Тук има да спална цвет, че е тук. Добре, след малко ще свърши нашето видео. Малко имаме разстройство. Не се гласа. Така. Така, продължаваме. Добре, така. Ето го е пак, аз го видях. И май. Добре. Довиждане. Скоро ще се видим. Още малко сигурно става, така че. Довиждане. До нови срещи.